идеята дойде спонтанно, като от една страна имахме хубав готов материал, а от друга искахме да продължим добрата вече установена традиция, да изнасяме български продукт с ракети-носители от ранга на световните величия, които на рок сцената биха могли действително да пласират успешно това, което сме направили тук в София. Защото аз съм и автор и продуцент на албума, правим го с български музиканти и изведнъж го пускаме на световния пазар, но без тези известни хора. Това не би могло да бъде забелязано, докато имаме вече положителни опит с предишния албум The Power of Mind, който достигна до топ 50 най-добрите албуми на 2012 година на престижната класация Classic Rock Revisited, като заедно с групи като Foreigner, Asia, ZZ Top, като Great White, Jeff Lynne и други такива много известни имена в световната рок музика, ние успяхме с дебютния си албум да намерим място сред 50-те най-добри албума на 2012 година, при все, че нашия албум излезе в края на годината, в средата на ноември 2012 и януари научихме, че вече сме класирани на това престижно място. Това, разбира се, беше една прекрасна мотивация за нас да продължим нагоре и предложихме сътрудничество на част от хората, които винаги са били мои любимци. Това са музикантите от Тото. За щастие, те откликнаха положително. Пак подчертавам, никой музикант от такъв ранг няма да сложи името си под нещо, което е лошо качество. Това до голяма степен също беше много... беше голяма чест за нас най-малкото, защото получихме оценка отличен още на ниво предварителни преговори и нашия продукт беше прият с радост не само да го работят заедно с нас тези хора, но и след това да го представят на живо. Албумът е ориентиран в един много интересен стил на мелодичен прогресив рок с различни елементи от фюжън джаз до хард рок на моменти, който много пасва на основните вокалисти. Това напомням са Джон Лоутон, бивш вокалист на Uriah Heep и Джозеф Уилямс, сегашен вокалист на Toto. С участието на Саймон Филипс, който свири на всички парчета ударните инструменти и перкусиите, си пролича и до някъде влиянието на хора, които вече имат утвърден опит в определени музикални жанрове, които до някъде се препокриват с това, което ние инициално имахме като идея. А идеята беше да можем по възможно най-разбираем начин да представим позитивните си послания, без в никакъв случай да се натрапваме с тях, а просто да имат слушателите едновременно удоволствието от това, което слушат, изпълнено от едни изключителни майстори в музикалната сфера. А от друга страна, да имаме чуваемост на всичко това, което се опитваме да им кажем по отношение на базните ценности за нашето съществуване и за това какво се струва да знаем, за да живеем пълноценно.